Първо искам да споделя за Оли Захаридите, че имах ситуация така много набързо, по 2 сашета през 2 часа, разстройство се приключи много бързо. Лятото с тия стафилококови ситуации няма как да ги избегнем. Смятам, че е много подходящо в това да се знае, но с 1 саше не стават нещата. Трябва да са повече. Относно гъбите, за мен рейшито ми е фаворит от всички тези гъби, които се ползват, защото мисля, че самите гъби са анаеробни, те се хранят без кислород, а тази среда е раковата среда, безкислородната. И специално рейшето наистина работи в направления за мен атака на всякакви карциноми, защото това, което аз съм получавала като някакво малко обучение, самата рейши е като лъч, намира си раковите клетки. Това е магията на гъбите. Те са наистина много неизучени, много са магични в цялата си магика. Наистина рейшито за мен е фаворита. Кордицепс, имаме наша партньорка, съпруга е с карцином, много добре се чувства, преминава много добре, все още не е ползвал рейшито, преминава много добре през химиотерапии. Даже смяташе да ги спре, но за момента все още е на тях, може би се почувства по-добре. Наистина трябва да се доверяваме и на новостите на медицината като технология, стига да попаднем в добри ръце, без само комерциалната част, но за мен гъбите наистина са магия. Имах също кортицепс, го ползвах с партньор, много добре се почувства, пак свързано с разстройство, с неразположение, наистина антибиотична програма. Гъбите наистина трябва да ги ползваме. Даже мисля, че хубаво би било, аз го правя, не знам за другите, всеки ще прецени, хубаво би било да се ползва като профилактика, всички да минеме по един курс. Но не, за мен курса, знаете, аз съм така привърженик на по-високи дози, със сигурност не 1 месец, за да може наистина да рестартира организма. Всеки ден сме подложени на всевъзможни натоварване от храни, от микроорганизми, от каквото не можем да си представиме. За мен храната е замърсена абсолютно. Но живееме на тая планета и трябва да се храниме по някакъв начин. Но за мен гъбите трябва да се ползват много сериозно. Рейшито си е рейши. Това е императорска гъба. Не случайно тези хора хилядолетия назад са я ползвали и са разбирали, че трябва да ги ползват. Аз споменавах, не знам в тази аудитория или в друга, аз не мога да приемам капсули по-високи, такива по-големи хапчета. Никога не съм пила лекарства и не знам как се прегълтат. Затова си отварям кордицепса и си посолвам сутрин като шарена сол яйцата и авокадо. Няма никакъв мирис, никакъв вкус. Това е като една манатарка на прах. Да, подкрепям. И аз съм ги наистина сериозно богатство. Даже аз, понеже ползвам една паста много успешна за мен с рейши, сега в друга паста ще си слагам рейши. И когато дойде и нашата бамбукова, ще си слагам по една капсула рейши на четката. Това е много добра идея. Наистина, защото ползвам една паста, която ми върши работа за всякакви ситуации и наистина върши при всякакви ситуации неща. Добре. Защото, примерно, пастата за зъби съм е слагала и в прекъсва веднага
синузитни истории, защото то тук се оттича, но синузитните депа, синусите си остават и там остават неща, които те си работят. И затова хронифицира процеса. А рейшито точно адсорбира тези гнили, загниващи процеси. Затова е хубаво да се посипе и по рана. Аз съм експериментирала в различни неща. Разбира се, ако някой го е страх да не го прави, аз не чакам някой да ме убеждава прекалено много. Имам ли ситуация, го ползвам и ви казвам. Рейшито, кордицепса, това са просто магии. Пуснах в нашата група, за което се извинявам, днес да почина малко в ТикТока. Видях много интересна рецепта, точно в този смисъл я пуснах, от шишарки да се прави настойка. А ние точно имаме прашеца. Значи всичко това действа. Първо започваме с прашеца и допълваме. Аз ползвам всичко, абсолютно всичко ползвам. И понеже видях от доктор Маджарска, че тя през 15 минути нещо си слага в устата и че не е страшно. На времето виждах Мария Папазова, че ползва в големи дози. Така че нито семките са 6 за деня, нито бамбука ми е 10 за деня, нито боровия прашец ми е 1 с 6. Ами, то ти личи на поусмивката. Ами, наистина, приятели, онзи ден направих 61 години. Аз се чувствам по-добре, отколкото съм била на 30. Наистина не е от куртуазия. Уверявам ви, че работата, която работя, трудно би се справил някой човек, който не е с този тренинг. Днеска съм метнала 2 тона на 40 градуса и 700 км шофиране. Но имах наистина в колата, слънцето ми пречи, климатика, то цялата тази комбинация не е най-добре нито за нас, но нали така живееме в този модерен свят. Баба ми се с климатик се е возила. Но сега, като отпочинах 15 минути, мога да започна наново. Наистина мога да започна наново. Като каза за тази уморяемост. Трябва да бъдем смели. Наистина имаме ние фамилен проблем в момента с тежко болен човек, но хората не са настроени. Не, че ми нямат доверие, виждат ме. Нали, в началото ми имаха за луда, сега май не съвсем луда, но не се доверяват да правят това, което правя аз. Аз съм споделяла много пъти това, което сме минали. Ако тогава имахме кордицепси рейши, когато моят мъж от една бактериална инфекция, всички туморни маркери бяха дигнати и бяха категорични, че се касае въпрос за много широк тумор на простатата. И един професор се сети да му пусне стерилна урина. Господи, къде живееме? Вече имаме 5 дета, 10 дета, а иначе елементарни неща пропускаме, което се учи в 3-ти курс. И тогава с 30 бамбука на ден бяха на прием, не на ден, на прием. Една опаковка изпиваше за един ден. За 3 дни беше стопил всичко. Нямаше там никаква бактерия, никакви неща. Ако имаше кордицепса и рейшито, просто... Но тогава и аз съм търсила рейши, но не бях готова да купа от всяка фирма, наистина. Това е много важно. А това, което доктор Господинов каза за 1 нанометър, той дори ми се обади преди срещата и ми каза, че има тази информация, а аз направо бях шашната. 1 нанометър. Това само го пипаш в ръката и то вече работи. Не да го пиеме. Само да го имаме в джоба си. Невероятно. Тези гъби наистина са магични. Магични са. Но трябва да бъдем смели. Трябва да се включат и гроздови семки, трябва да се включат... Аз никъде, винаги се опасявам, винаги съм се страхувала от някакви кръвоизливи при всякакви ситуации, а от най-малкото нещо съдовете се делят винаги натото. Това прекрасно нато, той като витамини, аз съм уча по 10 на ден.
И като забогатея, ще смуча и по повече. Защото са прекрасни. Просто са прекрасни. Добре.